Ah, nee, we doen het wel legibel. Nee, we doen het. Kijk maar dit bro. Dan moet pas mooi mooi gaan. Oosh. It always felt so real. Blood on my cheek, the cold sweat running down my skin. I managed to convince myself it really happened. This scar never. Part of me I could never fully understand. That wasn't the only part. Как си гираш на ети тук вътре? Има надолу да е. А, няма. Чакай, бро, бро, моля те легни. Не искам да си го даде. Суини! Детето спи ли? Okay. Аз викам, че ще вземем да покараме някой от това се наговорим, ще ще бъде забавно. Суини! Само едни лампички му трябват. Okay. Коле не оказа ли там, гледайте го, бе. Ай как дупча тука! Има бункер, къде течава. Още един! Връщи няма мини тук отгоре, с къде минах и аз. Защото Суини е така звучи като свиня, смисъл. Суини, къде си? Ето го Суини! We lived upstairs from Jack's funeral home. О, вие знаете, англичани ме. It wasn't as weird as it sounds. Да, поставя фамилия къща. Besides, if it wasn't for that, I may never have learned to use my power. Чакайте, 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 чакайте! To accept my condition. Of all my foster parents, he was the only one who saw it as a gift and not a curse.
Чакай, минахме го. Вижте, тук има бункер, обаче. Аз казах ви. А, кой оттам май има... О. Чакайте ме, чакайте ме! Само с ракетите, защото ще стане мяло. Видяхте? Уотърс! Изкарам я хъба. Добре, ние трябва с... Трябва да ги заредим, трябва да направим нещо, за да ги обезвредим реално, че вземат да... Е, тия бункери са... А, вкарах я! Значи нещо, което трябва да направим, не е ли да източим... Да ги източим тия ракети и след това да ги унищожим, защото те са пълни с арома лоба. Не знам какво пълнат ракетите едно. А, не, трябва да ги заредим! Вау! Окей. Остава отвънка. Чисто е за сега. Чакай, сериозно ли е, брат? Това не трябва ли мега по-голям импакт да дава? В смисъл, това няма ли приемане така? Тук да помете цялото това поле с все бункерите. Много странно. Сега бягаме през северния бункер и сме ние. Ето от тука, а тука нали бро. Само ти ли оцелял птички, Уотърс? То най-ме кефи обаче. Какво го разчистих поне? След това. Ще преди малко бях. Окей, okay, nice.